Организацията, в която работя, се занимава с обучаването на тайни агенти, а аз съм от хората, занимаващи се с набирането на точно тези подходящи кандидати. Но аз не съм таен агент, не разбирам нищо от това. Естествено, че не знаеш, не се притеснявай, това е наша работа, но важното е, че си напълно подходяща, а и тази работа е добре платена. И това е част от моята последна мисия. Не е скъпа, нищо лично, но този диамант няма да ти отива, ще намерим нещо друго. Какво правиш тук, бе? Значи излез някакви костюмярчета, с нас не искаш да излезеш. Момчета, имах доста емоционален ден, а и каквото им да има между вас, съм сигурен, че мога да го разрешите после. Така че, ако може да ме оставите да си довърша прекрасното шампанско. По-добре да си гледаш здравето и да се разкараш. Не се шегува, по-добре си тръгвай. Добре. Извинете. Довиждане. И не се притесняй. Ние ще довършим вечерята с приятелката ти. Маниерите правят мъжа. А нали знаете какво значи това? Сега ще трябва да ви предам урок на добър нос. Аматьори. Нищо лично, скъпи. Този диамант много ще ми отива. О, за малко да забравя. Благодаря за прекрасната вечер. Наистина беше незабравима.